my god! Хиляда сабскрайбъра. What the fuck is this? Oh my god! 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 Едно към. Вие сте 1000. Окей, вие сте 1000. 1000 човека харесвате какво аз правя и ви допада това нещо, което аз правя. Сложно е да го приемеш изобщо. До преди 2 дена си имал действен събо и изведнъж гледаш от едно трицифрено число, т.е. от едни трицифрени вас, няма логика, знам. Изведнъж да стане 1000 сабскрайбъра. Да, наистина много сложно да го преодолееш. Аз много сложно го приех, смисъл. Толкова сте много, вие сте толкова много, всеки един от вас е толкова много, за мен означавате толкова много. И на един човек, значи първоначално аз почнах от нулата. Бях пълния ретард, нямах идея какво означава качествен едит и така нататък. Бях пълен ретард. И все пак на някой нещо му е харесало това, което аз правя и му е харесало, че съм се отделила от времето, от мъките, от нервите да заснемам и така нататък. И се е абонирал. Примерно, както може би някой от вас сега прави, нали? Предполагам, правилно ли предполагам? Да, окей. И изведнъж... Какво да видя? 1000 водата! Наистина, едно голямо сърчице. Окото ми, бръкнах се в окото, фак! Това да се запишете за супер якият giveaway на реклами. Просто трябва да лайкнете клипа, да се абонирате, да харесате моята Facebook страничка, която е долу в описанието. Също така долу в описанието са всичките ми социални мрежи, като Facebook, личния ми Facebook, Музика или Facebook страницата ми, която знаете, Steam ми, който го знаете. И това като цяло. И след като сте изпълнили стъпките, които казах преди малко, за да се запишете, просто трябва да коментирате долу в коментарите готово, който е коментирал без да е изпълнил всичко това. Просто няма да участва един вид, няма да му е спечели. Така че благодаря ви отново за тези 1000 сабскрайбъра и айде, чао!